господин председател, уважаема госпожо кмет, уважаеми колеги общински съветници. Един стар казус, който беше тръгнал да се разрешава от администрацията на Столична община, но съответно от отговора на питането разбирам, че остават още няколко сгради, които трябва да бъдат премахнати. Това очевидно няма как да се случи в оставащите месеци и половина до края на годината. От друга страна, ние всички разбираме ситуацията, която е с така нареченото селище на строителя, като зона на несигурност, като зона, в която дълго време, заедно с тези, които са настанени с съответните заповеди от кмета на Красна Поляна, са се настанили и много хора без правно основание. Имаше и протести от район Красна Поляна в посока, в крайна сметка, тези общински сгради да бъдат премахнати, наемателите да бъдат преместени, тези, които са без правно основание, съответно да освободят жилищата, и тези терени, които се намират в момента и с общинска собственост, да бъдат използвани за социална инфраструктура. Проектът за строеж на жилищни сгради беше отхвърлен след едно широко обществено обсъждане, на което присъствахме и общински съветници, които сме и в тази зала. Моите въпроси към кмета на Столична община са следните. През 2023 година какъв е планът за премахване на оставащите блокове и съответно докъде са процедурите по приемане на нов ПУП или ПУПове на терените, които ще бъдат освободени. Знаете, че вижданията на живущите в квартала бяха преди 5 години още в посока там да се изгради зелена площ, съответно имаше предложения за социална инфраструктура от типа на детска градина, училище, здравно заведение и така нататък. Все сгради, които са необходими за нуждите на Столична община и съответно гарантират, че тази територия няма да бъде превзета отново от хора, които незаконно ще се настанят в разчистените терени. Според мен е необходимо, дори да не е като отговор на това питане, да бъде ясна концепцията на кмета на Столична община, как ще ресоциализираме цялото това пространство, тъй като в момента едва ли има столичанин, който е доволен от начина, по който изглежда тази територия. Благодаря.